Привет на всички, казвам се Мартин Бялов и съответно аз ще ви водя часовете по информационни технологии за моето студио за красота. Съответно, преди да започнем да говорим за салони за красота, искам да припомня някои от основните понятия при работата с електронни таблици в Excel. Като за начало, файловете, които си създаваме в Excel, наричаме книга. Таблиците си въвеждаме данни в клетки, но какво са данни? Структурирана информация. Какво е информация? Това са сведения за хора, явления, процеси, обекти и други. Всяка клетка в електронната таблица има свой адрес. В случая аз се намирам в клетка D4, колона D, ред 4. Видовете адреси на клетки биват относителен, абсолютен и смесен. В клетка D1 съм си въвел формула, която пресмята сборът на стойностите в клетки A1 и B1. Когато разпространим формулата за останалите редове, забелязвате, че адресите на клетките се променят. Такъв адрес ние наричаме относителен, т.е. променя се. Абсолютен адрес записваме по ето този начин с доларови знаци, в случая както за колоната А, така и за ред 1. И след разпространение на формулата за останалите редове, забелязвате, че стойностите не се променят. Тоест при абсолютен адрес, адресът остава същият, не се променя. И вероятно се досещате за смесен адрес. Ще променяме само или колоната, или само реда. Разпространяваме формулата. Стойностите се променят, но само в случая за колона А и за ред 2. С какво може да ни бъде полезен Excel в студиото за красота? Например, можем да анализираме продажбите. Можем да си създаваме списъци и на база тези списъци на продажбите да създаваме графики и да проследяваме тенденциите. Можем да си създадем списък на клиентите, като клиентски регистър, да си ги добавим с име, контакти, предпочитания, история на посещения. Също така резервации, графици, известия за отмяна на час, да ползваме формули, функции за финансов мениджмънт, приходи и разходи, заплати на персонал, месечни отчети, данъчни изчисления и много други. Казахме, че файловете в Excel се наричат книга или работна книга, от английски workbook. Съответно, всеки един такъв файл може да има множество работни листове. За да работим с Excel, ни трябват данни, като едни примерни данни за нашия работен лист клиенти може да бъдат име и фамилия на клиент, телефон, имейл, любими услуги, дата на последно посещение, забележки, като например любима услуга. Съответно, ако искате да преоразмерите колоните, прихващате между
имената на колоните и издърпате, или с двойно натискане с ляв бутон на мишката може автоматично да оразмерите колоната по текст. Имаме примерни данни, форматираме си съответно данните в клетките, подходящ начин, избираме подходящ тип на данните за дата, имаме в случая тук текст, форматираме като текст, телефоните може като число, ето тук задаваме 0 знака след десетичната запетая. Ако ви се наложи да изравните редовете, избираме си най-подходящият от тях, правим справка за височината на дадения ред, избираме си всички редове и задаваме дадената височина на всички редове. Филтриране на данни в електронна таблица. В случая филтрирането е действие, с което извличаме данни от редовете на нашата таблица, които данни отговарят на даден критерий. Може да отговарят на един или повече. За да филтрираме данните в нашата таблица, съответно, първо трябва да изберем колона или цялата таблица. Първо ще го направим с единствена колона. Маркираме определена колона, след това се намираме в меню Данни и от панелът Sort and Filter избираме филтър. Както виждате, в името на колоната ни се появява стрелка, от която можем да влезем в ето това изкачващо меню и съответно да филтрираме данните. В случая тук ще си оставя определена услуга и след потвърждение виждате, че данните съответно се филтрират. Показват ни се само онези, които отговарят на определеният критерий. Казахме, че можем да изберем и цялата таблица, за да не се налага да маркираме ръчно, когато имаме повече записи. Можем да изберем произволна клетка от таблицата и с клавишна комбинация от клавиатурата Ctrl плюс A съответно да изберем цялата таблица. Отново избираме меню филтър, но този път виждате имаме стрелки за филтриране за всяка една колона. Тук можем да филтрираме по имена, телефон, услуги и така нататък. Филтриране на данни по повече критерии. Представям следната ситуация. Имаме складови наличности за консумативи и материали, които биват доставени от различни доставчици. Съответно, за определен артикул, който бива доставен от различни доставчици на различни цени, искаме да открием оптималната цена, нито твърде ефтино заради качеството, нито е твърде скъпо. Съответно можем от паращото меню за филтър да зададем наш си филтър, който да приема повече от едно условие. Можем да зададем цената да е в диапазона, примерно от 50 лева Преди да потвърдим, забелязвате, че тук имаме опциите да изберем и
или, които са логически съюзи. Какво означават и или? При и трябва и двете условия да са изпълнени, за да е изпълнен и крайният резултат. Съответно от тук виждате, че и двете условия ще са изпълнени и крайният резултат трябва да е 93 и 19 стотинки. При или важи правилото поне едно от условията да е изпълнено. Тогава крайният ни резултат ще бъде изпълнен. На по-официален език при логическата операция и трябва и двете условия да са ни изпълнени, за да получим истина. Ако дори едно от двете условия не е изпълнено, то тогава получаваме резултат неистина. При логическата операция или казахме важи правилото поне едно от двете да е изпълнено. Тогава получаваме истина. Ако в случай и двете са изпълнени, отново ще получим истина. А когато и двете не са изпълнени, то тогава получаваме неистина. Друг начин за филтриране на данните в таблицата е чрез така наречените разширени филтри. Като за целта трябва да си създадем една помощна таблица. По-рано си филтрирахме данните за продукт, пила за ногти, като съответно търсихме цена по-голяма от 50. На пръв поглед пила за ногти под 100 нямаме, затова ще задам под 115 лева и в случая търсим намалени количества, ако се наложи да поръчваме. Тук ще зададем количество по-малко от 10 броя. Създали сме си помощната таблица, съответно отново се намираме в меню данни, но този път избираме разширен филтър, като диапазон на списъка е таблицата ни с данни, а диапазон на критериите е помощната ни таблица. Съответно можем да изберем книжката, потвърждаваме и виждате, че данните съответно се филтрираха чрез тази помощна таблица, дареният разширен филтър.